червеният ъгъл на ринга от София е световният и двукратен европейски шампион по бойно самбо, носител на 24 каратовия златен пояс на Българската федерация по ММА, боецът с 10 победи и нито една загуба в кариерата си, известния със своята издръжливост, техничност и неотстъпчивост. Моля, приветствайте Румен Димитров Ближнака! Синият ъгъл от Чикаго, Илинойс. Ви представяме носителят на 11 световни титли от различни версии на ММА. Състезателя с над 200 мача в професионалната си кариера. Модната икона на световният ММА. Шони, мистер Интернешнъл Картер! Рефери на двобоя Пламен Петров, легендата. Централният матч на вечерта. Не случайно и Шони Картер излезе с Суперфлай на един известен певец на Съединените щати Къртис Мейфилд, който според Шони Картер и най-добрият му приятел. Да видим доколко владее и ММА изкуството. Той със сигурност го е владял. Да видим на 34 години дали все още може това, което сме го виждали преди 10 години да прави. Много опитен боец, над 200 срещи, неофициално, но Румен веднага го случа. Въпреки това не трябва да се подценява Шони Картер. Има много добри познания за работа на земя. Видяхме, че успява да се изправи. Но отново беше съборен. Не му остава шанс в началото на срещата. Румен притиска го напълно. Не трябва да започва леко. Това, което ми направи впечатление на тренировката на Шони Картер, че той много тренираше за гъвкавостта. Тук обаче трябва да се намеси реферът. И видяхме, че почти от една невъзможна ситуация успя да се измъкне някакси Шони Картер и той едва ли ще се предаде лесно. Не бива да от тези първи действия успешни на Румен Димитров да правим заключение. Успява в първи момент Шони Картер да спре тейкдаун, но след това Румен го потече. Много силен физически е Румен. Много силен физически. Шони Картер обаче успява да се изправи пак. Той набляга и на тренировка на плавните движения, на мекотата, на преливане едно движение в друго. Да видим това, което твърди той, че всъщност дали ще успее да го прояви в този матч, дали Румен ще му даде шанс. Шони Картер е състезател, който успява добре да се разпределя силите, но проблема му е, че срещу себе си има състезател, който не се притеснява да играе на пълни обороти. Разбира се, независимо от тази разлика в възрастта, Румен Димитров също е много рутиниран с безброй успехи и в бойното самбо, което е много близко до ММА. Сега лоша ситуация за Шони Картер. Не трябва да седи по този начин и да получава удари. Отново го включавам. Чудесно. Каквото и да направи Шони Картер, той се опита да се приближи колкото се може по-близо до съперника, обаче не му даде възможност Румен, като направи една подсечка и отново на земята е Шони. Самия Румен Димитров казва на интервюто 2 дни преди днес, че Шони ще яде много бой. Сега изпълнява обещанието си в гарда че се изправи да започне да нанася удари. Опитен боец Шони Картер, къде е в една битка, но има някакъв проблем. Лицето, може би възрастта вече се оказва своята дума. Някакъв проблем с проблема с дясната ръка. Да, има проблеми с ръката. С дясната ръка, да. Че нещо се е случило и отива на... Да рестартира ги. Да, продължава Шони да играе. Явно моментен проблем някакъв или в почивката ще се установи какъв е точно с ръката. Или просто имаше нужда от малко повече отдих, тъй като беше го налегнал здраво Румен. Това е част от играта. Някой път такива малки действия помагат, но не мисля, че това ще му спести кой знае колко
сили, Румен продължава да го натискат. Тук вече мисля, че е време да кажем, че вече е въпрос кога ще свърши този матч, дали следващата минута или следващия рунд. Дори когато вдига, нали, краката си и се опитва да прави някакви атаки отдолу, с лекота да го блокира. Не знам дали Шон Картер вече на тази възраст ще успее да се съпротивлява. Сега ще тръгне. Още повече, че той и възстановява по-бавно. И имаше и тежко сваляне на килограми. Вчера трябваше да свали на 2 килограма и половина. Имаше проблеми. Онзи ден тренира 4 часа в залата. 4 килограма сваляше вчера. Онзи ден. И това съчетано с възрастта, да, това съчетано с възрастта вече се дава отражение. Също състезател като Близнака, който постоянно държи едно много високо, изключително високо дори за стойните стандартите. Не само нивото му е високо, той погледни с какво темпо действа. Той не спира нито за миг да бъде агресивен. И това най-силните страни на Румен в момента са най-слаби на Шон Картер и това дава отражение. С лекота го блокира Румен. Шон Картер според мен дори не мисли за атака, просто мисли да оцелее. Точно така. Не отваря въобще гарда, не се мъчи да се движи. Тежки удари. Сега чак го отвори. Ground Pound, който интересно защо спря Румен. Ето, отново има някакъв проблем с ръката на Шон Картер. Няма да стане, не. С последователни тежки удари директно в лицето на Шон Картер. На този етап мисля, че вече не се рискува с контузията, продължава след това, просто доминира тотално. Не може да продължи Шон Картер, подплатна глава. Или така ми се стори. Но той, не знам дали забеляза никой, но той започна да маха с ръката си, което е сигурен знак, че той иска да прекъсне. Мисля, че състезател от неговия ранг не би се отказал с лекота. Шон Картер е обръщал много забързани срещи. Помням емблематичния му матч с Мат Цера от UFC, когато губеше почти до последната минута на третия рунд, след което с завъртане, с бекфист, тогава му контира Мат Цера и влезе в историята с този матч. До последно губеше срещите и накрая успя да спечели. Вярно е това, но тогава беше далеч по-млад първо. И второ, ние днес го виждаме да прави каквито и да е било усилия да промени хода на матча. Не мисля, че просто се бори за оцеляване. Не мисля, че Шон Картер в последните години с толкова силен да пресъстезател като не, Румен е на световно ниво. Second round. Fight! Просто единственият шанс в момента на Шон Картер е някакъв случайен удар. Точно по този начин той се опитва някакъв хайкет с един удар да приключи. Не мисля, че ще успее да противопостави. Но опитен състезател сменя темпото, е цар беше отпочел, той ще се бори. На земята, освободи своята лява ръка, налага го с нея. Интересно ми е, че той би могъл да опита и сега един ключ на ръката, ако не, спусна го. Мисля, че приключи с удари. Шон Картер измъкна се за момент. Много гъвкав е Шон Картер. Видя как през цялото време следеше какво прави Румен Димитров. Бързо се обърна така, че да може да се предпази. Опита се да задържи минаването на Халф гарда, но не успя. Осалто се опита, вкара го в гарда този път. Не е случайен. Боец на възрастен, но опита натрупан с годините се казва думата. Няма елементарни грешки или дори и в момента, когато се личи под влияние на умората, не прави елементарни грешки, не може да продължи Шон Картер, има някакъв проблем с ръката. И следващата качество за една ценна победа на Румен Димитров. Победа, която честно казано аз очаквах. Предвид възрастта на Шон Картер, преди това, че той в последно време си живял повече като кинозвезда, телевизионна звезда, участва в най-различни реалити шоус, повече отколкото в това, с което той е най-добре познат. Румен Димитров за това път в
върха на своята кариера. Един състезател, който е крайно време да излезе и на международната сцена. И мисля, че той може да донесе много радост за всички български фенове на ММА. Уважаеми зрители, с това завърши нашето много интересно предаване. В тази среща, във втория рунд с технически нокаут е състезателят от червения ъгъл Румен Димитров Близнаков! Румен Димитров Близнака!